неща е широко разпространено вярване, че трудът и постоянството се възнаграждават с успех, независимо от произхода и обстоятелствата. Чета пак. Американската мечта е широко разпространено вярване, че труд и постоянство се възнаграждават с успех, независимо от произхода и обстоятелствата. Темата за финала на Пазарджик Open 2016 е: това правителство съжалява за американската мечта. Много благодарим на всички за всичко в общи линии. Много се радваме, че стигнахме до този финал и се надяваме на един хубав дебат, на който да можем да се насладим. Без повече да заобикаляме, нека да поканим и на нашия министър-председател да открие темата. Това правителство. Той е роден в гето. Оттам нататък следва да
да учи в училище, което е в това гето. Факт е, че като финансиране, училищата, които се намират в тези места, са по-малко финансирани от тези, които се намират в места с повече бяло население. От какво следва, че дори материалната база в училището, където след това този човек да получи качествено образование, с което след това той да може да получи добре платена работа, той още в момента, в който изгражда своите умения, един вид остана нататък да се бори срещу останалите на трудовия пазар, отново са неравни. Оттам следва и другата линия, по която човек, който не е роден с привилегията, да бъде бял. Той дори, когато отиде на интервю за работа, бидейки роден в гетото, той има един определен стил и мания на поведение, който просто е възпитан там, защото той няма финансовата възможност да си позволи да излиза извън гетото, да може да общува с хора, които, да кажем, споделят възгледи, свързани с неща, които го интересуват. Да кажем, той се интересува от астрономия, иска да научи повече за това, иска да обикаля обсерватория, иска да ходи на различни конференции и така нататък. Знаем, че това е начинът, по който един човек може да се отвори за света и да може да научи повече. Той няма финансовата възможност да си го позволи. Как тогава той ще изпълни американските неща и в следващия момент той ще е способен да може да подбори конкуренцията на интервю за работа с други, да кажем, бели лица, които в случая са имали тази финансова възможност. Образовали са се преди това, имали са възможност да видят много, да чуят много, да изградат определен маниер на поведение, което ще отговарят, кажем, на стандартите на дадената фирма, за която кандидатстват. Тук отново имаме неравни права. Американската мечта е създадена за хора, които са родени с привилегии. За съжаление, тези, които са родени с привилегии, нямат възможност да осъзнаят всъщност каква е голяма тежест от тях. А тези, които нямат, само те могат да кажат колко всъщност им е тежко да се борят. Така че, когато говорим за американска мечта, която е базирана на това, че чрез труд и постоянство задължително ще постигнеш успех, независимо от произход и обстоятелства, и в моя втори говорител всъщност ще покажа в по-подробна линия защо това е така, ние смятаме, че американската мечта е нещо, което само пречи на хората да погледнат отвъд, да се развиват, пречат не се дава възможност самата страна да подкрепи това, да не се подкрепи това, че бидейки убедените си мързели. Това не е вярно. Това изобщо не е вярно и ние искаме да се финансират тези, да кажем, гета с по-затворени общества, чисто като възможност тези деца да бъдат по-образовани, да имат шанс сред другите равни в обществото да могат да се борят на равни, защото те в момента не могат. Колкото и да работят, факт е, че само защото произхождат от място, което не е толкова елитарно или дори просто не е средно, те нямат възможност след това да забогатеят, да станат милионери, просто нямат добрите равни условия за това нещо. При липсата на тази концепция, как би изглежда света, ще го развие в по-широк план на втори говорител. Но при липсата на тази концепция ще се вярва, че всъщност при една различна държавна политика само ще има възможност на обществото да се развива и бъде успешно. Много ви благодаря, господин директ. Ние сега ще поканим лидера на опозицията Райна, който да ни представи. Основната теза, която успяхме да разберем от вашата реч, беше, че в момента ситуацията е такава. В момента хората, които следват за американските неща, работят по цял ден, но те в крайна сметка не израстват. Те нямат пари да се израстват по някакъв начин. Но това не означава, че самата идея не е правилна. Това означава, че те все още или просто не е успяла да се въведе в обществото, или просто все още не е станало време тя да може да се въведе напълно, просто защото това е един главен процес, който става малко по малко. И точно реално причината за това те да работят по цял ден и да не израстват е защото все още има хора, които са привилегировани и които все още успяват да си
постигнат по-високи цели, точно защото са привилегировани и затова реално тези, които нямат привилегии, остават на по-ниските работни места и точно това е нещо, което американската мечта като идея има за цел да изкорени. Така. Сега ще започна с това, което ние сме подготвили като моменти. Първо, ще разгледаме това, защо точно труда и постоянството са факторите, които реално би трябвало да определят това успеха на един човек. Това са критериите, които трябва да определят успеха, точно защото те се изграждат по време на живота им. Те са самите фактори, които реално самият човек е създал през живота си. Това не е нещо, което е дадено на готово. Точно за това, ние тази американска мечта успява да постигне един равен старт за хората. Тя няма за цел да направи всички равни, да работят по цял ден и да не постигат нищо, не проблем. Тя има за цел да им даде един равен старт. Едно основно място, от което всички да започнат и да се изграждат и всеки, повече работи, по-постоянно работи и колкото по-добър е в това, което прави, той реално да получава успех. Сега ще обясня какво всъщност не бъде. Какво реално се постига с тази американска мечта, ако тя е да се изпълни естествено. Американската мечта ще постигне едно социално равенство, което е точно равния старт. Защо? Да, всъщност обяснихме защо ще го постигне, но какво следва от това? Какво следва от едно социално равенство? Как социалното равенство ще помогне? Социалното равенство кара хората да се чувстват добре. Кара един човек, който по принцип е роден от непривилегировано гето, да кажем, реално да се чувства по-добре с това, което той е като лично. Да? А гледате Орайли Фактор, Бил Орайли редовно застава и казва, когато трябва да дадем повече осигуровки на чернокожите, когато трябва да помогнем с помощ на чернокожите, ние им даваме пари на готово. Те са мързели и трябва да се научат да работят повече. Това е фактор именно от американската мечта. Как това е добро? Не смятам, че даренията за определени части от обществото реално са част от американската мечта, защото американската мечта има за цел да даде един равен старт. А ние ако даваме дарение на някой, не изравняваме този старт. Така, сега да продължа с това, което се постига. Когато хората се чувства добре, когато един непривилегирован човек се чувства по-добре, той е работи по-продуктивен. Той дори да не е роден в място, което в което да няма връзка с толкова много интелигентни хора, той ще бъде по-постоянен и ще има повече желание да работи, отколкото ако не следва тази американска мечта и си мисли, аз съм роден в гето и реално нямам много шанс, той ще се продължи с това, което мисля, че мога да постигна и то е да се работи и да продължи да работя в гетото. Но не, ако той следва американската мечта, той ще знае, че той има реално шанс да стигне по-висока позиция в обществото и ще се опита да го направи и реално има по-големи шансове да го направи. Не е казано, че ще го направи 100%, но самият факт, че той изследва американската мечта, реално ще успее да му даде по-големи шансове той да постигне целите си, което реално е това, което търси. Когато реално хората започнат да мислят по този начин, когато хората започнат да имат увереност в това, какви са те като личности, въпреки това какви реално са родителите им или откъде идват, тогава ние ще постигнем един свят, в който хората знаят, че единственото, което реално зависи от за това до къде ще стигнеш, са твоите собствени дела, а не нещо, което си получил на готово. И друго нещо, което искам да докажем, е, че дори и американската мечта, дори и това да е нещо непостижимо, въпреки че ние смятаме, че тя е напълно постижима, самият факт, че хората мислят по този начин, това променя цялото общество. Защото когато един човек мисли по този начин, когато един човек мисли, че всички хора трябва да има равен старт, той приема и
другите, като също хора, които трябва да започнат от правилно. Тоест той по никакъв начин не би мислил за чернокожите като по-нисшие, защото той знае само за себе си, че по принцип всички би трябвало да започват от правилно. И затова по този начин ще се успеят да се изкоренят и ни големи проблеми в обществото, като дело всякакви видове дискриминация. За това, защото всеки ще знае и ще мисли, че като цяло единственото нещо, което реално променя света, това са собствените ти дела. Освен това, по този начин ще успее да се изтри самия грешен начин на мислене. За това, как беше, когато един човек е роден в място, което по принцип по-трудно да се развие, той има по-малки шансове за това. Или факта, че примерно баща ти е някой богаташ, точно за това ти имаш по-големи шансове. Тогава самият човек има повече... има... Да. Имаш шанс да постигнеш целите си. Ако играеш толкова, имаш шанс да спечелиш и да станеш милионер. Съотношението, когато си роден беден, не е много по-различно. Това е дефиницията на лотарията на раждането и това ви даде Инга. Ако се родиш в бедно семейство, бедно чернокожо семейство в Съединените щати, шансът да излезеш от гетто е изключително нисък. Шансът да излезеш от гетто е изключително нисък, защото американското общество е устроено около наратива, че ние сме богоизбрани, ние сме постигнали това, което имаме, благодарение на усърдния си труд, благодарение на това, че ние сме били усърдни. Американското общество е изградено също така на базата на краткосрочната памет, на базата и на забравяйки това, че голяма част от текущото богатство е постигнато благодарение на робството, което е отменено само преди 150 години. Забравяйки, че чернокожите, след като биват освободени от робството, първо 12 години не получават никакво заплащане, се пуснати просто на улицата, без право да гласуват, без право да бъдат представени в обществото, без право изобщо да имат каквото и да е. Това, което ние вярваме, че една по-добра формулировка на американската мечта е, ако се трудиш и трудът ти се възнаграждава, ако си бял. Тази социална реализация е изключително важна, защото това би позволило до извършването на изключително важни структурни реформи. Структурни реформи, които в Америка се случват изключително трудно. Може да вземем примера за това, което ви каза също като материал Инна. Привилегията се осъзнава трудно. Ако живееш разделена, цял живот си живяла в къща с бяло поле, бяло ограда. А много трудно е да си представиш какво се случва в живота на чернокожите. Много трудно е да се случва да разбереш защо чернокожите, които се трудят, не са успели. Единственото логично обяснение в този момент е да повярваш на един наратив. Те са мързели, те всъщност не работят толкова нас, или да повярваме в концепции за социален дарвинизъм, които не липсват, които са свързани с това, те просто не са толкова добри. Това ни изглежда странно, но това е факт. Факт е, че когато се родиш в по-добра група, в привилегирована група, ти не осъзнаваш къде също са проблемите. Нека да разгледаме какво трябва да направи движението за права на чернокожите през 60-те години, за да осигурят правото на чернокожите, които са свободни, които имат равни права, да гласуват. До 60-те години чернокожите няма право да гласуват. За да променят това, голямата трудност е да убедят голямата част от американското население, които не са расисти. Те не са расисти. Те просто не разбират обаче къде е проблема. Не разбират колко непривилегировани са хората, които са в другите прослойки. Това, което трябва да направи Мартин Лутър Кинг, да отиде в село, което е на малко кръче в Тексас, където шерифът е изключително силно изразен расист, който е изключително агресивен, за да провокира насилие. Провокират насилие, като правят маршове, които да накарат медиите да обърнат внимание, които да накарат обществото да обърне внимание към това, че чернокожите нямат право да гласуват. Нещо, което трябва да е препиращо, но не се осъзнава до този момент в тяхното общество. Не се осъзнава до този момент в тяхното общество, именно заради американското общество, защото те са отгледани
и са отрасли с идеята, че всеки може да успее. Всеки ако се труди, той ще успее. Ние не отричаме стойността на труда. Да, той е изключително важен. Но ние вярваме, че ние трябва, че трябва да има реализъм, че трябва да има осъзнаването, че част от обществото ни няма тази възможност. Част от обществото ни, колкото и да се труди, каквото и да направи, то ще остане бедно. За да може да се случи реформа, за да може да се набере политически и социален капитал тази реформа да се случи, това е на първо да е необходима предпоставка. И това е основната причина всъщност и днес, ако обърнем към медиите, ако се обърнем към риториката, която виждаме и в момента с хора като Доналд Тръмп, да позволяват да се повярват в неща, че тази група не работи, тази група не допринася достатъчно, което чисто фактологически не е вярно. Но за съжаление популизма не работи по този принцип. Популизма работи на принципа какво си склонен ти да повярваш. Ти си склонен да повярваш в нещата, които са близки от теб. Когато си отрасъл в едно бяло общество, защото бедните хора в щатите са концентрирани обикновено в гета, те са отделени, ти не живееш с тях, ти не ги виждаш, ти не знаеш какво точно се случва с тях. Много лесно е да повярваш, че те просто не се трудят толкова от теб. Много лесно е да повярваш, че ти просто си по-добър от тях. Ти имаш така. Каква друга причина би могла да има всички бели да са богати? Не може да бъде парите, които имат от робството. Не може да бъде това, че дълго време чернокожите не са имали право на собственост. Не може да бъде това, че чернокожите са били принуждавани да се возят назад и да се дават в автобуса. Не, просто ти работиш повече. Защото това е американската мечта, нали? Имаме Бил Гейтс, имаме тези поп-икони в бизнеса, които създават този и подплатяват този наратив, който е. Аз съм успешен, защото съм се трудил много. Твърде малко внимание обаче се обръща на тези, които са се трудили много, тези, които имат три работи и въпреки това никога няма да изкарат достатъчно пари, дори да осигурят нормален начин на живот на децата си. Това е нещо, за което се застъпва нашия отбор. Това е нещо, което искаме да променим. Това е нещо, заради което ние съжаляваме с концепцията за американската мечта, защото тя е създадена да обслужва само тези, които са в привилегирована позиция вече. Това е причината. Това общество да не може да се развие. Това е причината. Днес, когато се слушат, да кажем, престрелки в Фъргюсън и в други бедни райони, да се търси наратив, в който те са по-агресивни, те са предразположени към насилие, те са по-различни по някакъв начин. Защото очевидно, ние не сме такива. Не пропуска се факта, който ви даде Инна, че бедните имат по-добри училища, че една част от обществото има по-добра възможност. Пропуска се факта, че социалната стълбичка е така устроена, така направена, че много голяма част от обществото не може да я излечи никога. Поради тази причина ние съжаляваме за това. Поради тази причина ние смятаме, че американската мечта трябва да бъде преформулирана по начин, който да включва младсинствата, по начин, по който да формулира и да заявява това, че трябва да се помогне на най-слабите в обществото, да се преодолее батарията от раждането и да преодолее това, че шансът ти да заплатееш и шансът ти да постигнеш нормален начин на живота, ако се родиш в бедно чернокожо семейство, е не по-висок от това да спечелиш от тотото. По този начин ние ще можем да живеем в едно по-равно и по-добро общество. По този начин ще могат да бъдат превъзмогнати историческите неправди срещу тези хора. Докато това не се случи, това ще дава арсенал на хора като Тръмп, Тед Круз и други да създават концепциите за социален дарвинизъм, на базата на които да се утвърждава това неравенство в обществото. Благодаря, да съм изключително горд да утвърждавам това. Благодаря, господин Дмитров. Това вашите родители да са бяли или съответно богати. И в крайна сметка те виждаме как се получава една логическа неточност, когато те всъщност отричат и съжаляват за мечтата, която удостоверява точно това. Тази мечта, която удостоверява именно този социален статус, то именно този равен статус, за който ние говорим. Сега в американската мечта няма малцинства, за които ви говорите. В американската мечта не е направена само единствено за бедните. Там се казва,
чието ти полагаш достатъчно трудно, чието ти си достатъчно постоянен в това, което правиш, без значение дали ти си бял или черен, без значение дали бащи са богати или не, ти ще успееш. И точно тази мечта, фундамента на тази мечта е да изкорени цялата тази неравенство, с която ви говорите. Тук виждам, не благодаря, виждам как вие, в крайна сметка, откривате привилегията проблема, идентифицирате го като проблем, обяснявате защо е проблем и в крайна сметка съжалявате за нещата, която в крайна сметка се опитва да изкорени именно тези неща. Сега, ние сме напълно съгласни, че трябва да има равни условия. Ние сме напълно съгласни, че че съответно в момента тези равни условия липсват. Тук нещо е, основното нещо е, че ние трябва да вярваме, че в крайна сметка ситуацията може да се промени. Ние трябва да вървим напред, а не да седим и да се крием за факта, че просто защото преди голема малко години, съответно черногоище са нямали никакви права, сега е много рано, за да можем и да се задействаме и евентуално да изгубим някакви техни права. Тоест, какво ни казва правителството? Ами много преди доста малко време беше времето, когато съответно чернокожите нямаха права и съответно сега е редно да бъдем популисти, защото е по-лесно, защото е много трудно да убедим хората, че едно социално равенство може да бъде постигнато. Това нещо е крайно неприемливо и това, което всъщност има предвид да покаже американската мечта, е, че труда и постоянството не се виси по функцията на кожата. Сега, ако тук става въпрос за това всеки, ако има желание и ако се стара да бъде това, да бъде добър в това, което прави, ако се старае да бъде постоянен и да се опита наистина да стигне до успеха, той да може да го направи. Но това по никакъв начин да не е пряко свързано с света на кожата, да не е пряко свързано с фамилията му и да няма тези привилегии, за които драгата ми и съответно драгата правителство говори. Този нова стар е изключително важен, защото тогава съответно няма да има мнозинства, няма да има дискриминиране и няма да има хора, които съответно съответно това се постигат в крайна сметка факторите, които определят този успех. Защо това е важно? Защото това е важно за момента за мнозинствата. Това е важно в момента за мнозинствата, защото ако те не вярват в тази американска мечта, те много лесно могат да се обезкуражат. Могат да се обезкуражат по проста причина, защото те се чувстват неправдани. Защо един чернокож, примерно някой гейто, да се мотивира да учи и да работи повече, при положение, че той знае какви са стигнати в обществото. При положение, че той знае, че как седят нещата в момента в обществото и че реално погледнато той най-вероятно вярва, че никога няма да е достатъчно добър, колкото един бял. Защо той да бъде мотивиран, той да работи и да се труди повече? Никога няма да се мотивира, уважаеми дами и господа. И същевременно от друга страна виждаме липсата на справедливост, когато един съответно бял родете се съсплува фамилия, съответно богато потекло, не прави нищо, защото той вярва, че в крайна сметка нещо, което родителите му са се борили, ще в крайна сметка ще дойде в неговите ръце на готово. Американската мечта е точно срещу това и точно срещу тези привилегии, за които говорим в момента. Тоест, опитваме се да в никакъв случай не можем да съжаляваме за американските мечта. Дори да приемем, че тя е неефективна, дори да приемем, че в крайна сметка тази американска мечта в сегашния си момент или начинът, в който хората я използват, е неефективна или е лъжа, дори да приемем това, ние трябва да не забравяме фундамента на тази американска мечта, а именно равен старт на от началото, а именно да не се съобразяваме с факта, че съответно някой е бял или някой е черен, да забравим тези привилегии и да ги оставим назад. Това е нещо основно и в никакъв случай не бива да го забравя. Тоест, дори в момента си хората, американската мечта да е неефективно, влиянието на тази американска мечта върху хората, не благодаря, е изключително важно и изключително голямо. Защото дори в момента тя да не действа по начина, по който трябва да действа, дори да приемем един такъв сценарий, тя показва на хората, че развитите страни следват тази тенденция. Следва тенденцията, в която единственото да е постоянство са нещата, които ти генерират успеха. Единствените са тези неща, които съответно не мерси, човек може да постигне успеха, а не съответно цвета на кожа. И когато хората вярват в това, и когато хората виждат, че развитите страни вярват в това и по някакъв начин се опитват да наложат това мнение на обществото, по някакъв начин да се опитат да покажат на обществото, че това е така, да покажат справедливата реалност, а не просто да приемат, ами съответно това е един така плавен преход и съответно най-вероятно би трябвало да сме популисти, защото просто е по-лесно и не бива да приеме нещата такива. И да се оправдаваме с факта, че приеме нещата такива каквито са и да се оправдаваме с това, че сме реалисти. Това време на тази американска мечта показва на всички, че тези неща няма значение. И дори да е неефективна, всички ще видят това послание. Всички ще видят послание. Без значение дали става въпрос само за американците. Без значение дали става въпрос за другите държави. Защото другите държави, както знам, Америка е пример за това,
това как трябва да работи една държава. Тя е пример за това какво означава демокрация. И когато една такава силна държава покаже и даде послание на всички, че трябва да има равенство, че не трябва да има привилегии и че не трябва да се обръща внимание толкова на неща, които по никакъв начин не могат да рефлектират върху успеха. Не е правилно да рефлектират върху успеха, тогава абсолютно всичко ще се преобърне и тогава абсолютно всички държави ще се следват тази американска неща. Тоест, това, което ние ви казваме като откриваща опозиция е, че по никакъв начин не бива да отричаме утопията. В момента може това да е утопия, в момента може ние да не вярваме, че това ще се случи скоро, но е трябва, това не ни оправдава и това и трябва да работим, за да може един ден да настъпат времена, в които справедливостта ще възтържествува. И в такива моменти ние не трябва да се оправдаваме, че сме реалисти, ние трябва да работим по това, което искаме. И в крайна сметка, ако искаме да няма малцинства, и ако искаме да няма дискриминация, ние трябва да приемем този менталитет на мислене. Ние трябва да приемем този начин на мислене и ние трябва да станем хората, каквито американските неща искат ние да бъдем. Съответно, нещата, които основно искам да ви кажа, че няма да има дискриминация и мнението на хората е изключително важно. Че труда и постоянството са основните неща, които ще доведат до успеха и по никакъв начин някакви привилегии не трябва да влияят върху това. Колко е добър един човек от това, което прави, се определя единствено от неговия труд и постоянство. Благодаря. Това е причината, например, в университетите в Америка да е много по-скъпо
да отидеш в 70-та лига, отколкото е в Европа, защото има много голям политически капитал срещу това, защото хората си казват, ти ако искаш да учиш, ако искаш да си плати заем, ако е някакви стотици хиляди, така или иначе можеш да го направиш. Затова няма смисъл да го видим за неща като заеми от държавата, за неща като помощи, за неща като някакви скорошни и така нататък. Също така много важна средната класа, защото когато ти си беше средната класа, се идентифицира като хора, които ще бъдат в някой момент изключително богати. Това значи, че самите те имат много малко инсентив да лобират за неща като повече социални политики. Но най-важното е, че хората, които това засяга най-много, хората, които са бедни в това общество, ни няма да лобират за такива промени, защото те смятат, че те са паразити и се чувстват зле в момента, в който кажат, аз имам нужда от това, аз имам нужда от здравеопазване, имам нужда от повече пари за училища, имам нужда от това да не изпадам в какви стотици хиляди долари заем, в момента, в който искам да отида в университет. Смятам, че това е изключително проблематично, защото отнема политически капитал от тези хора и кара активно да работи срещу своите интереси в момента, в който им кажеш, ти ако не гласуваш за дясната политика, която е активно против теб, ти си паразит, който не трябва да бъде в обществото. Второ, хората много често взимат грешните решения, защото дебатът нагоре се фокусира много върху това, какъв е имиджа на хората генерално. Не мисля, че хората, които са бедни, гледат Fox News всеки ден. Това може би не е най-важното. Може би най-важното е начинът, по който хората се приемат себе си и решенията, които взимат. Казвам ли, че много често тези хора взимат финансово неизгодни решения и решения, които не са в тяхна полза. Защо? В момента, в който аз реша да отида в университета, който е примерно 120 от 120 в моята държава и като някакви супер много пари за него, в момента, в който аз първо не взимам пари, които бих взимал, ако работя нещо друго, второ не взимам моменти, които бих взимал, ако бих работил нещо друго в момента, в който отида в университет. Обаче аз го правя, не защото е финансово изгодно за мен, мога да си го позволя, но защото имам много голям societal pressure да го направя. Сега беше да го направя. В момента, в който ми казват, ти ако не го направиш си паразит и някой, който не иска да се развива в обществото. Това кара много хора да отидат в университет и да изкарват, примерно, дипломи по право, с които могат да работят само в Макдоналдс в последствие. Това разбира се, значи, че хора, които имат таланти и могат да се развиват, не трябва да ходят в университет. Значи, че много често някои хора биха били по-добре, ако развият някакви умения, които могат да им бъдат практично реалистични, колкото е влиза в говори заедно. Също така ви казваме, че много често хората, които се връзват на този натив, са ниско образовани. Това значи, че е много по-вариятно да се плъзнат по политики, като примерно Trump University, което е някаква схема за това да хората да им се взимат пари, като им кажеш, ние ще имаш един двуседмичен курс, който ще направим милионер и ще ти даде всичките финансови знания, които можеш да имаш. Това значи, хората дават изключително много пари за такива неща. Също така, смятам, че в крайна сметка, хората, когато им кажеш много начално възраст, ти си някой, който ще успее, ти си някой, който може да направи всичко, ти може да завършиш карал, ти е с нашия милионер в последствие. Те го интернализират. Аз започвам да се приемам като човек, който в някакъв момент ще постигне голям успех. Обикновено момента, в който хората осъзнават, че това не се случва, е някъде към средата на живота си. Примерно съм на 27-28 години и осъзнавам, че никога няма да стане сила, никога няма да стане голям бизнесмен, поради просто причина, че или имам голяма доза или нещо такова. Смятам, че проблематичното в този момент не е просто, че хората нямат финансово стимул да се развиват, но по-проблематичното е, че хората в този момент, да, бидейки хора, които са се приемали като бъдещи милиардери цял живот, това е нещо, което се промолясва в тяхната глава. Целият този имидж за това, кои са те. Това да бъде до неща като депресия, бъде до неща като self-harm, бъде до неща като да взимат хора да са нати депресанти, само за да могат да си минат работата, защото я мразят толкова много, защото смятат, че все някой ден може да бъдат милиардери. Казвам, че това прави хората много по-мизерни и кара много повече да мразят съществуването си и живота, който живеят и да вярват в някаква фантазия, която не съществува. Последно, какво на това ще е смешно от моги? Абсолютно съгласен с мен, че обществото има расизъм, сексизъм и други фактори. Абсолютно съгласен с мен, че хората трябва да поставят максимално усилия да се борят с този сексизъм и расизъм. Най-важното в този дебат обаче е начинът, по който осигуряваме на повече хора възможността да се достигнат до американската мечта. Възможността да достигнат до американската мечта не се случва, когато им казваме лъжи. Случва се, когато им казваме реалистичните последствия от техните действия и прави, за да могат да направят нещата, които са в техния интерес. Изключително горд съм да се останам. Всички вие няма да ме харесат, няма да ме дадат пътя. За сметка на това аз ставам
аргументи се да на пръсти, защото аз вярвам, че мога да спечеля този дебат и че вие може да видите тази победа, въпреки че Радко обективно е по-добър дебатьор от мен. Няма отношение. Така, защо това е важно за... Какво сме направим ние? Ние ще ви кажем, че американска мечта първо помага на хората на индивидуално ниво да се развиват и второ помага на обществата да покажат, че те да далекат с останалата част на американското общество. Но преди това няколко... преди това няколко точки на опор. Какво ни казва Радко? Радко ни казва, че бедните хора нямат политическия капитал да се справят с това, да се справят с проблемите, които са им нужни. Никой ни оказва същото. Проблема обаче, че няма да получат този политически капитал, колкото и социални активисти да говорят по други телевизии, които не са Fox News и които не стигат до масовата, до масовия средносъседски американец. За да имат тези хора политически капитал за промяна, трябва всички американци, които са upper middle class, и всички американци, които имат някакъв политически капитал, да се чувстват на тези хора, които имат нужда от помощ. Единственият вариант това да стане е когато те вярват, че те са като тях. Какъв друг начин да свържат един с друг, освен ако те нямат един и същи идеал, който в нашата страна на къщата е американската мечта. Когато всички вярват, че са заедно да спечелят, че всички... Всеки човек на всеки един слой от обществото се бори, за да бъде оптимално успешен в него, тогава ние виждаме, че хората започват да се препознават от другите и тогава бедните хора, които видят, че нямат политически капитал, ще им бъде помогнато от хората с повече политически капитал да направят тези структурни промени и тези реформи, които са така нужни на американското общество, което Радко ми доказва. Сега, преди това, да бъде. Кога ще се случи това? Тази американска мечта се случва повече от 150 години. Меси! Структурните проблеми, като не се решават overnight. Ако ние очакваме, че нещо се стане веднага, то няма да се случи. Когато нещо стане веднага, то никога не е максимално ефективно. Факта, че в днешния ден ние осъзнаваме, че има дискриминация. Факта, че може би фокус още не го осъзнават, но след тези избори рязко ще го осъзнават, тъй като ще знаят, че им трябва политически капитал, който идва от гласовете на латино хората и на чернокожи хора. Факта, че републиканската партия отива много-много фъкин надясно, но до година, когато загубят много-много изборите и не са никакъв капитал, те ще е малко наляво. Обществото се развива, всички се развиваме, всички осъзнаваме, че другите имат нужда от помощ. Осъзнаваме обаче много повече, когато можем на някакво ниво да се идентифицираме с проблемите на тези хора, които се борят и работят на три места. Това са малко хора, това ще да можеш да кажеш. Така. Сега, не всички хора, като си има Ники и Ина, които работят на три места, имат финансови проблеми за светлокожи. Много хора... Обаче ние искаме да са щастливи, нали така? Всичките хора, които имат тези финансови проблеми, които се борят с ужасната система в Америка, която не дава никакви помощи на никого, искаме да максимализираме щастието в тяхния живот. Американска мечта ни дава това. Ако ти трябва да работиш на три места, ако ти трябва да правиш всички тези неща, които са ужасни, и има просвета да го правиш цял живот. И трябва да се бориш тази система цял живот, предположение, че нямаш майчински пенсии и така нататък. И държавата никога няма да ти помогне. Тогава е много хубаво ти да се опиташ там да си помогнеш, нали така. Ние вярваме, че тази система трябва да се промени, че тя е много лоша. Въпросът е, че това ще стане с време. Няма да стане сега това, което ви казах, което ми помага на американска мечта, веднага ще имаш такива политически капитал. Това, което ще стане обаче, е, че хората малко ще осъзнаят нуждата от малко европейски социализъм. Ако не е толкова плашещ и не е толкова лош. Така. Върни, фил да бърни. Така. Сега, два механизма, които ние искаме да ви обясним. Първо, в обществото има много механизми, които потискат хората и карат да се мислят, че са успешни и трябва да бъдат успешни и биха могли да бъдат успешни, само ако са адвокати, лекари и така нататък. Много хора обаче това не ги прави щастливи. Много хора искат да бъдат актьори, художници или нещо, което не е визирано от масовото обществото успешна кариера. Ние искаме тези, когато обаче американска мечта помага на тези хора, със сигурност ще могат да успеят в тези среди и да преодолеят тези социални стигми, които ги карат да учат неща, които не им харесват. Това означава, че повече хора на по-масово ниво са малко по-същливи от живота си, когато при американска мечта те поздравяват, че могат да станат нещо, което в момента може би не са, но това ги мотивира да работят на три места, да се издържат и да си помагат.
Последното нещо, което ние ще ви обясним, а тези малцинства, които са толкова маргинализирани в момента, трябва да си помогнат сами, за да ги помогнем и ние и да се развие американската система, така че хората не слушат Бил О'Райли, който е супер расист в Fox News. Проблемът в момента има много активисти, много хора, които се борят активно за правата на децата, за правата на жените, правата на хората, които нямат много пари и политически капитал. Тези общества и тези малцинства са under the spotlight, всички ги гледат. Обаче, когато те сега се съжаляват в началото на моята реч, хората, когато ги видят, ще са, окей, тези хора не правят нищо, те са точно тези, които Бил О'Райли казва. Те са точно тези пиявици, които Бил О'Райли описва, те само врепат, мрънкат и нищо не правят. Не, ако после, не също не, няма. Така. Те виждат тези плашещи, заващи нещастни хора и всичките social justice warriors, които ги защитават и казват, че си черна жена лесбийка, не трябва да правиш нещо с живота си, само трябва да чакаш неща. Това използва Бил О'Райли. Това е проблема, който всъщност ние се борим. От нашия свят какво получаваме? Получаваме хора, които вярват, че могат да се развият. Тези хора, когато са последател на жертвите, тези хора са мечтаещи и борещи се идеи. Когато Бил О'Райли отидат някъде, където всичките хора се опитват да се развиват, независимо от колко лош бекграунд са, тогава той няма политически капитал да говори за това колко са мързели. Тогава всичките хора казват, окей, аз мога да съм черномож, мога някой да стана президент на Америка. Тогава всичките хора се обединяват и казват, добре, може да има структурни проблеми, може да има всичко това. Първо ни трябва да помогнем на тези хора, тъй като те са като нас, те са американци и те искат да постигнат американската мечта. Ние вярваме, че този начин много по-лесно ще се. Много по-лесно високите класи с много политически капитал ще се обединят с идентифицират и ще се чувства на хората, които нямат много политически капитал. И това ще бъде повече промяна в Америка на първо място и повече щастие на максимално количество хора, които са следвали на жизнеци. Благодаря ви! Това
Това, което всъщност се случва, е, че опозицията иска да ни каже, че тази мечта всъщност ще стимулира хората да се измъкнат от нищетата и ще ги стимулира да преследват един по-добър живот, но само с една мечта, само с един стимул нещата не стават. Те напълно игнорират едни външни фактори, които съществуват и са съществували вече от стотици години, които не са се променили по почти никакъв начин, и те игнорират едни проблеми, които са останали и които няма да... няма да бъдат решени само със следването на една мечта. Това, което ние казваме, е, че тази мечта повече вреди, отколкото да помага. Първо, тази мечта бива експлоатирана и използвана по начин, който по никакъв, който по никакъв начин не помага на обществото. Тази мечта бива използвана от богатите, за да се казва на бедните, че те са бедни с причина. Тази мечта се използва от богати наследници да се успокоят, като си кажат: ами аз имам пари, значи все нещо съм достигнал, значи все по някакъв начин съм работил, не са виновни само мама и тата, които имат компания преди да се родят. Тази мечта се използва, за да се втълпява на едно общество, че няма значение, че имаме расизъм, няма значение, че имаме сексизъм, няма значение, че богатите са твърде богати, а бедните са твърде бедни. Ние няма нужда да правим нищо, защото реално вие, ако се трудите, можете да постигнете всичко. Тази мечта създава на Америка един имидж, не благодаря, на страната на неограничените възможности, един имидж на страна без проблеми, в която всъщност може да постигнеш абсолютно всичко, което си искаш, но това не е така. Тази мечта игнорира реалността, не благодаря. Тази мечта винаги е игнорирала реалността, защото реално тя е създадена да служи на богати бели мъже. Това, което ние казваме, е, че ако ти си в, в някаква по-бедна прослойка на обществото и на теб ти се каже, че можеш да постигнеш всичко, ти ще започнеш да преследваш едни напълно нереалистични очаквания. Ти ще искаш да станеш някой, който реално е почти невъзможно да станеш. Добре, да. Това, което ви казваме, не че съответно хората може... Това, което ви казваме, че цвета и на кожата и различията не са фактор за това, че някой не е успял. Именно това искаме да накараме хората. Вие искате да накарате хората да повярват това, но това, което ние ви казваме, че хората не са повярвали с векове, защо да го повярват сега? И защо това нещо да бъде постигнато сега? Защото вие казвате, че има време, но колко е това време? Още няколко века ли ще чакаме, за да може всеки да постигне това, което поиска? Защото в крайна сметка вече са минали около 2-3 века и положението е абсолютно същото. Така, това, за което ще говоря, е: хората започват да преследват тази мечта, която в края на кращата си остава само това за тях. Една мечта. Да, беше ми даден, например, от опозицията за това, ако искаш, например, да станеш актьор или искаш да станеш художник. Отлична гледна точка като човек на изкуството ще кажа, че аз искам да се занимавам с изкуство, но това не означава, че ще работя и ще се трудя като, например, сервитьорка 10 или 20 години, докато евентуално някой ме преоткрие. Не се знае дали това ще стане. Не може аз да преследвам тази мечта постоянно, без да знам, че за мен всъщност има някакви просперитети в бъдещето. Беше засегната темата с расовата дискриминация. Това, което искаме да кажем, е: представете си, че вие сте един мигрант, който пристига в страната на неограничените възможности с очакването да постигне абсолютно всички свои мечти, но реално се сблъсква с една действителност, в която той е смятан за нещо по-малко от човека. Какво се случва с вас тогава? Вашите мечти се разбиват, вие не следвате американската мечта, вие просто попадате в един капан, в който партиите ви използват, богатите ви казват, че не ставате за нищо, и реално вие започвате да живеете в един облагоосен кръг, в който работите, за да постигнете нещо, но реално никога не постигате нищо. Това, в което ние вярваме, е, че американската мечта е една заблуда. Тя е едно оправдание. Тя е нещо, което може да бъде постигнато само от една много малка част от хора и която никога няма да бъде постигната от другите, защото тя в основата си е такава, че да не може да бъде постигната от всички. За мен беше чест. Благодаря ви. Благодаря ти много.
Ние нямаме родство. Второ, в момента аз
знам, че ще постигна нещо. Аз знам, аз имам тази надежда. Да, американската мечта може да не е напълно истина, но няма лошо в това хората да вярват, че могат да получат нещо, защото силата на ума е нещо изключително важно. Ние, когато вярваме, че ще постигна нещо, ние наистина ще го постигнем. Така. Затова, какво ви говори за днес Моника? В нашите, в другите държави, обществата са опресирани. Ние всички мислим, че може да постигнем нещо само ако започнем, само ако сме икономисти, само ако сме счетоводители или само ако сме банкери. Но това не е вярно. Точно това прави американската мечта. Казва на хората, че могат да бъдат каквото поискат и те ще успеят с това, защото те вярват в него и защото всеки получава някакъв равен старт, както нашата позиция, нашата първа позиция говореше. По този начин всички ще бъдат щастливи, защото ние като едно общество, което ни е налагано през цялото време, че ние можем да успеем само ако сме икономисти или само ако сме счетоводители, ние няма да бъдем щастливи на работното си място, ние няма да бъдем щастливи и естествено няма да бъдем продуктивни. По този начин ние няма, всички ще бъдем нещастни. При нашия модел не стига, че намаляваме дискриминацията, но и всички сме щастливи, защото всички се стараят да получат това, което искат, всички работят за това, което искат и всички стават за това, което искат. Какво ви доказах от нашата реч? Това, че искаме да изкореним дискриминацията, не значи, че не сме една стъпка по-напред днес и сега. Това, че ние сме постигнали много и вярваме, че с американската мечта ще постигнем все повече и повече, защото хората вярват в това какви ще станат, какви ще работят и ще бъдат щастливи с това и защото ще има твърде много голям акцент върху тези малцинства, ако тази американска мечта се... не беше съществувала. Благодаря за думата. Искам да благодаря много на Арина, на всички финалисти и на всички дебатьори, които направиха целия уикенд, цялото създание прекрасно. Сега ние се оттегляме да направим нашето решение. Вие си стиснете ръцете и се надявам да се видим готови. Значи след това, че съм от сума и искаш да бъдеш президент? Ха-ха! Аз тук американско мечта имам да уча. Добре, значи първо да благодаря на всички ви и на хората, които вече са си фанали влака, за това, че присъствате изобщо на първото издание на Пазарджик Олбан. Надяваме се да ви хареса от всичкото организация, каквото можехме да направихме. За това какво ще се случи сега, значи чакаме всеки момент да се приключи кола на съдиите, за да можем най-накрая да връчим всички тези прекрасни награди. Но преди това трябва да благодарим на едни много-много специални хора, без които не си на това нямаше да се случи. А именно нашите доброволки от тези говори. Стана Пазарджик Олбан. Там отзад седи и се крие Асен Кочанов, се казва. Значи, така се случи, че аз и Миро, ако е, къде си е Миро? Ето там Миро. Аз и Миро си тръгвахме от Айлак Олбан тази година. И Миро каза, ай човек, ай ние си направим състезание. И аз си казах, ми окей, айде. И нали тук сме сега. Така. Апел ми е към другите хора, които са се накепили на наше състезание. Ако решат, ай човек,
ние що да не си направим състезание. Ами, хванете и си направете. И във връзка с това да покани двама души, които вече си правят състезание. Един човек от Троян и един човек от Шумен. Ако може да си рекламират техните собствени. Всички ученици сте поканени да играете и всички студенти сте поканени да съдействате на това състезание. И обещаваме, защото ние сме по-голямо на Сашо Денчев и Мирослав Юмов, ще направим по-добро състезание. Лъжи ли няма? Ето някои хора вече са започнали, ако наистина сте запалени по делата, наистина ли могат да правят състезания, защото това, което съм забелязал, че на клубни срещи можем да си удължаваме речите и да се учим как да правим аргументи, но наистина по-добри, по-качествени дебатьори се става на състезание, което се изправи срещу състезанието в другите градове. И да. Сега ти да сме пласкали на мен и да пласкаме на финалистите, защото ще излязат съдиите от финала и ще кажат своя кол и ще се присъдят награди. Надявам се този финал да ви донесе толкова удоволствие, колкото донесе и на нас. И да се забавлявали не само на него, но и по време на цялото състезание. Ние като съдии благодарим на всички ваши дебатиращи и на организаторите, че ни дадоха възможност да присъстваме на тези прекрасни дебати. Сега, мисля вече да ви дам и финално кой ще си тръгне като първият говорител в Пазарджик от Пазарджик Олпо. Решението беше единодушно и нашата съдийска комисия присъжда титлата шампиони от Пазарджик Оупън 2016 на отбора Елай Си Земи. Ще може ли да станете да бъдете с тези награди? Организаторите са се погрижили да има награди и за другите отбори в дебата, така че ще ви дадем едно класиране и за тях.
Искам само да отбележа, че тук имахме много дълга дискусия, беше ни много трудно да вземем решение, но в крайна сметка стигнахме до единодушно решение и обсъждаме, че в този финал на второ място останаха откриващата опозиция, отбора Кожа. Бе отредено на откриващото правителство. И последния в финала, но въпреки това представим се изключително достойно, за нас беше чест да слушаме Becky with the Good Hair. Сега ще поканя Руми, която да ни обяви наградите за индивидуални говорители, които са набазирани на вчерашния ден и класирането от там. На трета индивидуална място, като говорител в Пазарджик Open 2016 е Арина Курдова. На второ място като индивидуален говорител е Николай Нейков. И на първо място е моят най-прекрасен съотборник Радко Недялов. Ние асоциация дебати правим София Open, което е международно състезание, някои от вас са участници. Това, което искам да ви поканя е, ако искате да сте доброволци или да гледате самите кръгове, ще имаме хора от нас 10 държави, дебатьори. Нивото ще е изключително. Главни съди са някои от най-добрите говорители в света в момента. Така че чувствайте се повече поканени да бъдете доброволци на София Open. Ще ви очакваме. Ами, остана щом пляскаме така, да пляскаме и за последен път за жалост на нашия страхотен съдийски състав, Дру ми както и Динам. И така за жалост, както всяко хубаво нещо и Пазарджик Оупън свършва. Промозор организатор.